Първо телевизионно интервю на Явор Гечев в качеството му на служебен министър на земеделието. Благодаря ви, че дойдохте при нас. Добро утро. Добро утро. Няколко думи за БСП, които обявиха, че не носят отговорност за министри като вас, разграничиха се. А това обида ли е от една страна, как го приемате, и от друга страна предателство ли е пък и от ваша страна спрямо БСП? Знаете в какви отношения е лидера на партията с президента? Вижте, обида. То по конституция всъщност кабинета, служебния кабинет е без партии, не е с ангажимент на политически партии. Аз нямам чувството, че първо не съм от БСП. Аз продължавам да съм член на Националния съвет и на самата партия. И какво значи всичките тези думи? Аз съм писал огромната част от програмата на БСП за земеделието. Какво друго да правя в министерството? Тъй, че разбира се, че БСП няма да има ангажимент към служебните министри, то така е по конституция. Разбира се, че не се обиждам. А коректни ли сте вие, при положение, че знаете отношенията на Нинова с Радев? С нея говорихте ли? Вижте, повечко май идват личните отношения в българската политика. Да, много лични са. Няма нищо лично в правенето на политика. Все някой трябва да изпълнява длъжностите на служебни министри. По-добре това да са експерти. Аз съм поканен в този кабинет не защото съм член на БСП, защото се предполага, че мога да свърша работа и съм експерт от самия сектор. Тъй, че по-скоро моето присъствие, ако аз се справя добре, може да донесе позитиви на БСП, не негативи. Мога да кажа много неща, но нямам правото да ги кажа, защото няма да си позволя нито положително, а най-вече отрицателно да... Нещо лошо, защото не е за казване, явно не е за пред много хора. Не е лошо, повярвайте ми, но нека вътрешните проблеми да си останат вътрешни за самите партии. Не е нужно да се заангажира цялото общество. В момента, в който не съм министър, имам какво да кажа, но на този етап е коректно по-скоро да замълча. Веднага започнаха протести, имаше остри реакции, видяхте, срещу служебния кабинет. Тези, които протестираха преди в защита на Радев, в ситуацията с Гешев, помните, част от тях сега се обявяват срещу него заради Газпром. Въпросът ми е по-общ. Знам, че не отговаряте за енергетика. Притеснявате ли се, че това правителство е с толкова тежко подозрение, че иска да ни държи в зависимост от пропутинова Русия и Газпром? Вижте, едно служебно правителство на практика трябва да управлява държавата и да предаде държавата в кондиция. То както трябва, без имането на тежки стратегически решения на следващия редовен кабинет и Народно събрание, защото Народно събрание проистича от неговостта. Той е представител на народа. Тоест, какво да направи служебния кабинет? Да не осигури газ или пък да взима геополитически решения? Протести винаги ще има. За мен е най-сигурно български интерес и българските граждани се чувстват добре да знаят, че има държавност и че тази държавност проистича от български интерес. Иначе решения ще се взимат, няма начин. Сега като казахте държавност, веднага ви отпращам на капитан Андреево и на това усещане за липса на такава. Тези дни, в които се наложи жандармерия да се праща, за да укротява някакви физически добре трениращи момчета, доколкото разбрах, са изпратени, които били в спор с служители от агенцията по храните. Зачудих се, ние границата си добре ли си я пазим всъщност в най-общ смисъл, след като не можем от частна да я направим отново държавна? Една молба през тая високата трибуна на вашето предаване, защото то е ангажимент. Няма частна граница. И никога не може да има частна граница. Аз мисля, че в последните... Така би трябвало дена... да е, нали? Да, не. Гарантирам ви, всичко първо е по закон и мисля, че се видя в последните дни, че има държава. Включително на ниво на министър-председател, включително на ниво координация между различните министри и то в много спешен порядък. Българските граждани трябва да знаят, че има държава и това трябва да се демонстрира във всеки един от секторите. Мисля, тук продължавате ли същата позиция, която имаха към настоящия момент? Границата е в съвсем добра кондиция, дейностите се извършват, няма опашки, защото в крайна сметка, каквото и да става при премяната на правителства, държавата трябва да продължи да работи. Това, което мога да ви кажа, че независимо, че съдебни спорове сигурно ще продължи да има години наред, то държавата я има. И мисля, че това усещане беше направено, в което ми позволете да благодаря пряко и за, как да кажа, преки ангажимент директно на министър-председателя, директно на вице-премиера Демерджиев, на министър Крум Зарков. Тоест, хубавото на този служебен кабинет, че първо изгледа много от експерти. Тоест, от първия ден трябваше да се включва на бързи обороти. И второто е, че не си пишем доклади,
В крайна сметка за 15 минути се създава комуникация и организация между различните министерства. Това е важно. Ако някой очаква след смяната на предишното правителство с новото да се върнат старите практики на капитана Андреево, вие какво ще отговорите? Вижте, служебното правителство няма да направи такова нещо. Такава е волята на практика, включително на президента и на министър-председателя. Тоест, не очаквайте изненади от наша страна, държавност и то в пълна степен. А новото правителство, което дойде, то ще трябва да взима тежки решения, но това, което мога да кажа, че ще оставим добро наследство. Разбрахте ли кой стои зад хакерските атаки срещу агенцията по храните? Аз имам собственици подозрения, разбира се. Много са случайностите по отношение на сектора, който от първия ден почнаха да стават, откакто аз застъпих като министър, но подозренията са едно. Службите работят. Мога да кажа, че системата е почти нацяло възстановена. Щетите се оправят общо взето в пълния аспект. Надявам се да няма повече проблеми такива, защото това са официалните регистри на държавата в сектор животновъдство и в храни. Тоест, оправяме и там нещата. И буквално, как да кажа, 34 човека са все още на терен, IT-специалисти, които управят системата. Осигурено ли е зърно и въобще всичко, което може да се окаже дефицит на стока? Ситуацията с Украина ни представяше различни предизвикателства. Сигурно е възможно да възникнат големи, и други. Но първо да кажа, че нямаме абсолютно никакъв проблем с изхранването на населението. Тоест, зърнени култури, включително пшеница, имаме. Реколтата е добра. Тя отива вече към своя край. По-слаба, разбира се, от миналата година, но нямаме проблеми с това. Разбира се, ние сме солидарни, първо да кажа, като държава с Украина. Нали? Войната си е война, тя е факт. И Европа помага в крайна сметка с каквото може и всяка от държавите. Но се получават частични аномалии в граничните държави или полуграничните държави, каквато сме ние. Има свръхнасищане, защото много големи количества зърни култури, слънчоглед особено много, влезнаха на българския пазар, които се опитваме на практика да балансираме тази цялата ситуация, защото не трябва да страдат български земеделски производители. Просто се сетих за ситуация, в която даже нямаше олио, имаше спекуланти и така нататък. Това нещо... Ако искате да отворим малко вратата, представете си, че България има определен капацитет, определени пристанища, определени складове, определен търговски оборот, който си е специфичен за нас. В момента, в който вкараш огромни количества, по-големи отколкото ние произвеждаме, включително специално със слънчогледа вътре на българския пазар, то се получава частична криза на липса на складове, на липса на логистика. Тоест на другия край на света може и да няма тези продукти. Но в България има пренасещане. В Румъния, в Полша, в това да не е проблема. Да ви кажа такъв, аз това нещо го гледах и в репортаж за дините. Няма ли нашите производители какво да ги правят, защото идват ефтини дини. Нали, смисъл, пренасещането явно винаги е проблем пък за този, който е вложил разход, а няма тия субсидии, които имат конкурентите. Не само субсидии. Става въпрос за трета държава, където няма всичките зелени изисквания, които имаме ние. Няма всичките забрани за пръскане с препарати. Тук имаме редица неща, които дигат цените. И в един момент тази стока влиза на пазара, която на всичкото отгоре трябва да се гарантира, че отговаря на европейските стандарти, защото хранителната сигурност и качеството е много важно нещо. Един въпрос, който ми се струва важен, писали са ни зрители, когато ги занимаваме с отоплението през зимата и с парното. Изречението е, стига сте ни занимавали с парното на София, голям брой българи се отопляват на дърва. Има ли тук ситуация, в която можете да осигурите всички необходими количества? Въобще тези хора, които ще се отопляват на дърва тази зима, те се оказа, че хич не са малко. О, не са малко. И на всичкото отгоре са в райони, в социални групи, които са извън столицата и големите градове. Тоест, това е основна грижа. Сами разбирате, че когато гъста е дефицит на стока и цените на горивата се дигнаха ужасяващо много, то търсенето на дървесина като алтернативно гориво е скочило съществено много. Тоест, нуждите са по-големи, добива е същия. Тоест, машината е бавна, не може изведнъж да се добият нови гори и така нататък. Затова на практика ние се опитваме и ние дигнахме темата в момента, защото след падането на първия сняг ще е доста късно. Организираме нещата така, че уязвимите групи да са осигурени за зимата, включително подсилваме, как да кажа, добивете, реорганизация, кой да получава дадената дървесина и се опитваме поне за тези социални групи да са нормални цените. Защото при тази криза на горивата, разбира се, цените растат, тъй че инструментите, всичките, които има Министерството на земеделието, ще бъдат използвани в тази посока. Още нещо по отношение на горите.
Александър Дунчев, който беше депутат от Продължаваме промяната, влезе в много остра полемика, даже наруши балансите в коалицията. Имаше сериозни обвинения, че се покровителства незаконна сеч в държавните горски предприятия. Разказваше ни, че това е през чадър, през политическа благословия на БСП. Какво мислите по тази тема? Така ли е? Виждате ли такива практики? Известни ли са ви? Вижте, на мен дори ми е странна тая цялата работа. Ще ви кажа защо. Защото господин Дунчев е бил шеф на Агенция по горите. Тоест информация от Агенция по горите в един момент излиза и господин Дунчев като народен представител, тоест не част от системата вече, прави съответните проверки. И винаги съм се питал, защо самата агенция не прави дадените проверки. Това, което мога да ви кажа, очаквайте държава, както и на капитан Андреево, така и всеки един от секторите, задължително и в горите, да знаят тези, че които се занимават с незаконна дейност по отношение на горите, ще бъдат, как да кажа, с най-малки проблеми в следващите месеци, поне докато е служебния кабинет. Очаквайте, как да кажа, изненади в тая насока. Разбира се, ще очакваме подкрепата на медиите. Това е важно, демонстрацията на държавност. Хората трябва да разберат, че за тях има държава и те са самата част от държавата. Кое е най-слабото звено по ваше впечатление от към корупционни практики, лесно пробиваемо? Незаконната сеч ли? Инсинератор ли, капитан Андреево ли, откъде изтичат най-много средства, които биха могли да бъдат запазени корупцията и в обществен интерес? Корупцията е въпрос на доказване, но там, където има големи финансови обороти, винаги има изкушения. Тоест, това, което се опитвам аз поне да правя в Министерството на земеделието, е абсолютна недопустимост по отношение на всичките тези неща. За съжаление, служебният кабинет е като автомобил, който може да кара само на половината от скоростта. Огромна част от нещата са законови. Тоест, включително не ни е това функцията, няма да има и времето, но да речем, че трябва да оставим включително и малко забележки или насоки какво трябва да се промени в законодателството, но ми се струва, че трябва да има национални приоритети и не само да се карат партиите, поне 5-6 ключови неща, особено свързани с корупцията, трябва да има и действие включително и в Народно събрание. Непосредствена задача, която си поставите, защото срока е ограничен на действие. Някакви големи обещания и много големи реформи едва ли има как да се случат, но има чисто оперативни въпроси, които трябва да се решат незабавно, много от такъв работа. Порядък. Мога, например, мога да ви кажа, че в следващите 3 месеца ще е много голямо премеждие наистина със сроковете. Трябва да се завърши целият стратегически план, който представлява всичко, което ще прави държавата в следващите 5 години. Това е програмата за развитие на селските райони, директните плащания за земеделските производители и редица други инструменти. Това не е готово. Тоест, горе-долу за около месец и половина ние трябва да сме довършили процедурата и тя да е читава, защото ако ние подадем просто само неща без да вършат работа, няма смисъл от това. Плана за възстановяване и устойчивост. Той трябва да почне да се прилага след месец и половина, а всъщност ние нямаме разписането още нормативна база в Министерство на земеделието. Това, което искам да кажа и на земеделските производители, преработватели. Държавата няма да спре. Системите, които трябва да бъдат извършени, ще бъдат извършени, за да може земеделските производители да са спокойни, че ще получават средствата си, които заслужават. Това е изключително важно, макар и непопулярно за широката маса. Кажете ми на финала, хаос и разруха има ли, или това е хипербола и, как да кажа, преекспониране, за да може вашето правителство да се позиционира по-добре. Несправедливи ли сте в оценката за наследството? А защо му е едно служебно правителство да се позиционира по-добре? То няма да се явява на избори. Тоест, има обективни неща. Не чакайте реваншизъм от това правителство, но когато има проблеми, ние да не ги казваме ли? Има много странни неща. Буквално е така. Включително ние сме безкрайно толерантни към различните неща. И в момента на практика се събира страшно много работа, защото тя наистина не е свършена. Без да обвинявам никой. Включително има и различни гледни точки, които са може би са имали колегите, но наистина има и много странни неща. Ето, някои ви поставиха въпроса как лидера на БСП е забавила нарочно разписването на износ на оръжие за 1 милиард. Сега правителството ще трябва то да го разписва. И то онова оръжие, дето уж не се изнася. Един земеделски министър, оръдията на труда са малко по-различни, mm-hmm, отколкото оръжието, но в министерството, което аз отговарям за него, има редица несвършена работа. Дали е била заради липсата на достатъчно компетентност или за подценяване, или за, как да кажа, успокояване, че мандатът е 4 годишен, но виждате, че има изненади. Това, което трябва да бъде наваксано, ще бъде наваксано. Наистина сме на бързи обороти още от първия ден. Затова
експертните кабинети са за предпочитане, защото тук няма време за учене. Благодаря ви много, Явор Гечев, служебен министър на земеделието, гост на Здравей България. Ще ви търсим при актуалните поводи, които ще възникват. Ние продължаваме след малко с новините. Останете с Нова.